Скъпи брати и сестри, прося вашата помощ, моята съпруга Таня се нуждае спешно от финансова помощ, млад човек, майка на две дечица, ревностна християнка. Тя беше диагностицирана с остра милоидна левкемия. В България лекарите не дават голям процент, за да може тя да живее. Затова е нужно лечение в чужбина, Германия или Турция. Нека не бъдем безразлични, когато някой от нас се нуждае от помощ. Да ви укрепи Господ във вашите ежедневни трудове и да ви дарува крепко здраве на вас и вашите близки. Моля всеки, който може да дари от сърце и душа, каквато и да е сума, да ги преведе на дарителската сметка на моята съпруга. Нека да спасим живота на една млада майка, нуждаеща се от вашата подкрепа.